it fun then. We must up the place, turn up the bass and make some sound. Boy run, and we will end the week just like a Sunday. Здравейте всички, тук аз съм Весо, а тук е Фризбой. Да. И сега ще играем с мод 2 Survival. Така. Закритваме. Аз бях направил друг, но нещо се прецака и сега наново започваме. Сега вали дъжд и Фризбой ще остане още така. What the fuck? Къде ма спавна? Като мереш къде ще спавна, ако не си легна. Ще спавна, ако не си налегна. Така, о, зебра и кон. Ще има пръст. Така, играем с тези модви. Timbermod, Mock Creatures, как се каже за бука? Recitebook, Backpack, Timbermod. И марихуана. И марихуаната. Там нещо Hero Да. Мод. Сега да вземем малко Sugarcanes. Ако искате да се го изтеглите, напишете в... Напишете в коментарите. Не, напишете в Google. Не в коментарите. Толк мод. Да, браво е, човек. Не да ни напишат на нас. Убил. Фак. Да, и сега докато стигнем за дърво да я пуснем една песничка. Не, айде докато разширяваме дупката за къща, защото мисля да е в дупка. Ама няма да я пускаш такова, пак ще пълните. Не, спокойно. Оф, да, взех не служа в клипа. Да. Да, аз съм много просто. Да. Как е примаме? Къде ще има слоне? Слонове. Слоне. Да, Ето тук мисля, че... Колко голям слон. Не, бе. Да вземем плъхешко. Плъхиш? Мише месо. Арал. Суров, така ли? Еми да, точно Казва да, Сарат. суров. Не е Раурат. Дали, ама... Амри, бе! Рау е... Грозен. Омага имаш от двата где гъба. Ще направим спа. Първо ще направя това. Да, гонех те часа, за да не ми дадеш нищо. Само си ти дай. Не, аз си го шушпих. Не имаш още си. Си го шушпих. Добре. Крокодил! Захапата задика! Хора, ще пуснем на Peaceful. Измисли месото. Но той няма Peaceful! Първо снимате хак. То той си го има. Що не мога? Че те лагна. Да, нещо лагна. Ще пуснем клипа като се оправи и седа. И да, оправи се. Открихме проблема, забила е. Тей. Това не само едно дърво, ще съберем с ръка и да. Ще направим бърза. И другото ми, ако ви се кефило, се обнарите. Сказах ли, че ще излезе профила? Да. Тука. Да. Нищо, ако съм забравил, сега ще ви излезе профилът ми и се обнарите за мен. Моя? Чакай малко е. Първо твой ли? По-хубаво първо мой. Сега след 10 секунди ще излезе на фриз. И да, ето на Фризбой. Как си броиш секунди? Не. Просто предположих. Значи ти си ги броял. Да. Да оберем малко от другия вид гъбки и ще си направим супчики. Чай да пустим на нормално. Файчко е. Аз стига по този гази. Сложи ми ти да папа, ти какво таковаш? Скажи го скъсаш. Ами тук има, тук имаш и така. Брато още има. Трябва още 2 червени гъбки за 4 супи. Не,
Какво направи? Какво направи? Ти гъби ли искам? Какви гъби съм искал били? Добре, не бутай гъбите чува. За коса ми? Да направим такова за много гъбе. Тук ще покажа на хората. Кое? Ма към това за гъбце. Дървото? Где става дърво? Гъба на дърво. Дай сега тръгнах. Ох, как звъни човек. Мисли, че ми напомни. Няма защо. Да, избрах. И кога съм ти напомнил? Не, просто знаех. Браво, аз просто казвам, че заваля още по-силно. Нали знаеш, че не се чува? Нали знаеш, че не се чува? Чува се. Смълно, че ще вижда на кълчерен. Не. Ще на кълчерен ти. Ще се отмеча. Кълчереш. Мисля, не иска бига си. Аз видвам. Тейбо. Що ви? Фър. Не знам. Трябва още 2 фър. Гледай влиз. Не, то ти се правеше вълна. От другото беше кожата. Уеле? Ухи? Ти сега ще имаме за бутушки. Така, ако имате някой... Ако искате тези модове, пишете в коментарите. Ще да кажа друго. Няма да се ти пишете в коментарите. Не ти. Ако има някой лош коментар, че нещо не знаем, че не сме добре нещо такова, запазете си го просто, ако може. Мен да дадем написано, че съм много малко. Ще отидем някъде там за пирамида. Каска или бутушки? Каска. Не се свърши. Да, честно. Да. Знам, че не е чула. Съжалявам за лага. Какво е, бе, човек? Лагно. Мале. Благодаря. Опа. Пълна лудница. Аре, още една овца за Бет. 3 вълна. Далеко. Така. Нека, бъде да ти доти. Да бъдем да плата. Тук той в дъжда. Да, нека мислиш как. Да си няма да така, ще се напиша. Кой ми пусна? Кожа. Зелена кожа. Ти знаеш какви яки работи стават? Яки работи стават? Пробва да направи вълна. Не е вълна, да видя дали ще нещо просто. И е още едно, не ето и друго. Уби го. Yes! Още 2 золотушки. Такава нещо. Виж колко е опасно, това ще те изяде. И даже пуснем една песен, като копаем и да. Now greetings to the world. Voice of the one big Gangzilla alongside Skrillex. Them for no. Ooh-wee. Ow. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday.
this, mash up the place. И да, ето как ще изглежда, Как изглежда? как изглежда първата ви къщичка. Вече в следващия епизод ще направим. Просто за сега да е такава. Ще един трапдор да ще направим. Един трапдор. Ето. Така и така. Един така ли? Или не може да се направи само един. Така е един, брат. Кута бърка. Обаче ми спадва среда на думите. Калегото ще бъде тук. И да легнем с нощта. Да. Що сега не си направиш къщичка? И така. И да излезем малко за дърво. И за разни гадинки. Става муха. Нали знаеш, че ти си написал? Знам, те пак ги има Няма ли? до някъде. Само ли нищо не пускат? Добре, хора. Това ще е за този епизод. Не просто го спри и пак. Ами не, това ще е за този епизод. Не, просто дълъг.